Здравейте, стоманата и днес се качва на колело. Като не може с мотор, да използваме други превозни средства. Отивам да свърша една работа, както винаги. Добре, че са различните ангажименти, за които тичам насам натам, иначе няма как да се получи. Оставих колата на ремонт преди няколко влога, да сменим маслото. Сега отивам да взема колата от ремонт. Само че другата кола. Днес беше доста топъл ден и все още е. Добре, че е това спускане, така малко да ме разхлади. Та именно топлината ме накара да се засиля надолу към този ремонт. Разни хора. Да, като няма тротуари, хората ходят по улиците. А какъв ремонт ще разберете след малко. Защото трябва да изчакам тук едно червено. Светна бързичко. Та така. Втората част на влога ще бъде автовлог. След като си взема колата. Преди обаче да ви разкажа какво се случи и на къде съм тръгнал, трябва да мина през едно интересно местенце. Тук тази част е построена подходяща за пешеходци, но никога не е била облагородявана. Както са построени тия пешеходни алеи, така са и зарязани. Отвратително е. Тук ЖП линиите. А ето тук има рампа за подлез. Само че това скокче ми е твърде много. А там насреща съмнителни хора. Видяхте ги. Павкат разни миризливи тревици. Ето го и още един мургав трудовак. Ето го и стълбичките. Стълбичките за пешеходците, както ви казах. Тук минаваме през още едно мрачно местенце. Ау, как приятно ухае. Тук може да срещнете най-различни съмнителни лица. Затова бързо газ и излизаме. И сега на темата, на къде съм тръгнал. Оставих малката количка на жена ми, Хюндайчето, за поправка на климатика. Спука се една тръбичка. Къде? Я да видим насам. За нещастие обаче тази тръбичка е почти цялата система. И в официалния сервис ми обявиха някаква малумна цена само за резервната част от 1300 лева. Представете ли си за една тръба за климатик 1300 лева? А за ремонта, пълненето, още отгоре. Не на мене тия. Затова намерих едни момчета, които могат да я заварят. Запоят, залепят, не знам точно как се казва. Я да пробваме тази малка пътечка. Търсим път към Декатлон. Странно ме гледат хората с тази камера. Какво ми пука? Влизаме тук в това паркче. Ето го познатия път. Отсреща е Герена. Така че феновете на футболен клуб Васил Левски, чиято статуя беше тук, да се чувстват поздравени. А феновете на останалите клубове, ЦСКА, Локо Пловдив, съжалявам. Аз не съм футболен фен, така че не ми се сърдете за този поздрав. Просто минаваме наблизо покрай стадиона и трябваше да го отбележим. Но той е затворен. Все още. Тъй. Айде по тротуарите и улиците. Няма страшно. Затова трябва да се кара
Не по тротуарите, а по улиците. Не знам дали знаете, над 12 годишна възраст лицата, не казвам децата, лицата, гражданите нямат право да карат по пешеходни алеи, каквито са тротуарите и парковете. Само ако има обособени зони за това. Така че ние всички велосипедистите сме нарушители. Не само мотористите са нарушители с техните мощни машини, с едно движение на ръката и да изпълниш километража. И велосипедистите са нарушители. Ето, сега съм нарушител. Всъщност не знам дали и колко ще ме глобят за тази работа, ако ме спрат, но не е редно по закон. Но да ви призная, на мен баш ми брига. Ето това хубаво тротуарче. Ще си карам по него. А тъй като отсреща има една много хубаво поставена кофа за боклук, слизам на улицата. И само да кажа и още нещо. Някои велосипедисти си мислят, че трябва да карат в лявата част на платното. Всъщност не. По закон трябва да карате отдясно, плътно вдясно. Да. Не е като пешеходците, които трябва да ходят отляво, а напротив, отдясно. Което ни прави още по-хубави жертви. Я тук една пътечка, да видим дали ще стигнем до мястото. Тъй. Казах ви, сервиза се намира близо до Декатлон. Ето го Декатлон. Така че наблизо е и сервиза. Цената, която казаха, че ще ми вземат, е 310 лева. Но 310 лева не само за заварката, а заедно с пълнене, проверка, монтаж, демонтаж. Монтаж и демонтаж е доста труден, защото тръбите минават под ABS-а. Трябва да се откачи даже едната лапа на двигателя. Така че са си поиграли момчетата и според мен 310 лева е една много разумна цена. Имайки в предвид, че само 1300 струва новата тръба, разбира се. А къде е сервиза? Ето, тук. В края на ето тази уличка. Аз пристигам, ще се видим след малко от колата. Това е сервизчето. Натоварих колелото в багажника. Сега леко потегляме. А отвънка ще спра да ви покажа какво сме направили. Какво са направили в сервиза. Много готина заварка се е получила. Добре, де ще си сложа колана. Ей, направо ще ме побърка тази кола. А вас побъркват ли ви подобни технологични млък? Край. Гати камиона. Не знам дали се вижда добре, но заварката е ето тук. Подменен е целият маркуч към компресора. Предният беше скъсан на снатката. Изглеждаше по този начин. Ай си ходим. Сложих колана да не пищи тъпата кола и да изчезваме. Разбира се, трябва да се тества климатик на лоу. Ох, каква е жега днеска. Въпреки, че е облачно, тия облаци, да ви кажа, вещаят един хубав дъжд. Такъв летен дъжд. А сега че се задавих. Сега високата влага допълнително нагнетява жегата. Термометъра показва 33 градуса. Но тъй като е влажно, се усеща като може би 37. Цък.
Минаваме насам и насам. Тая количка няма достатъчно кончета така за да предостави едно удоволствие в шофирането, но е много удобна за града. Hyundai i10, супер мъничка, навсякъде я свирам, когато я карам. Иначе жена ми движи с нея. Извинявам се за шума, обаче климатика трябва малко да навакса с жегата, която е навън. Вече става хладно и приятно. Дори леко ми е студено. Това е хубаво. Работи. Оправили са го момчетата. Надявам се да си работи дълго време. Ха-ха! Ги там една велобанда, точно откъдето се спуснах. Явно е известен маршрут за велосипедисти. Дано си нямат проблеми с мангалите. И колко съм щастлив, че този БР не трябва да го качвам в жегата, а се разхлаждам. Разхлаждам се. Бе, како с този Citroen едва движиш. Ами това е от мен. Пожелавам ви довиждане, приятен ден. Тук имаше един як чопър. Виктор или беше? Не видях. Айде, чао на мацката с Citroen-а. И ще се видим отново, но този път на мотора. Стига толкова глупави влогове, нали така? Чао!